Пет бързи въпроса с Веско, нека разберем малко повече. Кой е твоят любим кец, който издава някога? All Time, Travis Scott Low, моката. От моделите, които сме имали тази година, Off-White, Pine Green, дънка. От релизите от тази година, пак Jordan Low, Trophy Room. Как се зароди идеята за Streetwear Club? Много интересен въпрос. Всичко започна като едно хоби преди години. В момента се превърна в ежедневие, което съм адски благодарен на всички, че успяхме да го направим в реалност. Фен на OG релизи от Travis Scott, какво мислиш за новите? Jordan е много лоу. Специфично много пъти го прекопираха с нови карго и не е точно моето. Има наистина сполучливи модели, но не ми допада особено много на мен. За Jumpman Jack самия модел е хубав. Много хора в началото го хейтиха и в момента хайпа му е нереален. Върви страшно и много силно се надяваме да стигне дори до нас. Знаеш ли кога бранда прави 6 години? Бранда прави 6 години тази година на 17 август. Да. Ще трябва да направим нещо много голямо. Трябва да почнем скоро да го подготвяме. Кой ти е любимен бранд за стритвер, дрехи и мода? Off-White, Supreme. Те си имат много добри дизайни в последно време. Вътре в България Александър Спейт и също така мърча, който ни подготвяме за това лято. Дълго време искахте да ги направим всички тези въпроси и следващия път надявам се и ти да дойдеш пред камера.